А за любовта няма да питам. Не. Ако си мислиш, че няма притеснение, може да нямаме публика, ама аз се притеснявам понякога. Това записва ли се? Ще мога да ги използваме за шортове, да знаеш. Здравейте, фенове на Schoolcast, в поредния ни епизод. Днес отново реших да покана един ученик. Не знам защо. Но този ученик вече не е в наше училище, но един наш много възпитан и отличен ученик. Випуск 2020 година. Искам да ви поздравя. Моя гост тази вечер, това е моят приятел Кристиян Нетков. Здравей, Крис. Здравейте, господине. Как се чувстваш? Идеално. Благодаря, че прие поканата ми. Между другото, да кажем на зрителите, че така се опитвам да го покана от няколко месеца, но просто и аз имам ангажименти, самия той все пак учи, не можем да се съчетаем смените в училището, в което учи Крис. Сега ще разкаже, че са на смени и малко по-трудно стана. Благодаря ти пак, че прие. На вас няма как да откажа, господин. Благодаря ти. Искам сега малко да кажем на хората за Кристиян Нетков. В кой клас си? Кои години учи тук при нас? В момента съм 11 клас. До година ще съм 12. Учих от 1 до 7 в това прекрасно училище и въобще не мога да кажа, че това е било грешка на родителите ми да ме запишат тук, защото учителския колектив, повече са като господин Мехмедов, уникални хора и тук ми мина детството. Научих много нови работи и съм... Сега караш ма да се изчервявам, бе, аз съм искрен, аз ме обичам да завъртам. Аз помня първата ми среща с теб, може би си бил втори клас, втори за трети, нещо е такова. Ти още не беше почнал учебната година и Кристиян беше в класната стая с госпожата си тогава и помагаше нещо за подреждане, носи, госпожата казва, ти донеси учебници, той Кристиян си камара учебници, той е малък, нали, тогава ходи да ги носи. Но ти си един ярък пример в наше училище за постоянство и за учене и беше отличник на випуск 2020, нали така? За 2019 избико, тогава, 2019. Точно в пандемията, когато настъпи, завършихте и даже последните няколко месеца бяхме постоянно онлайн, даже за съжаление тогава не можахме да ви направим подобаващото изпращане, което искаме да направим. Такива бяха обстоятелства. Добре, сега къде е твой път в момента, в който училище учиш? В момента уча в съседната икономическа гимназия, като съм с доста хубава специалност, икономическа информатика, занимавам се с компютри, като знаем, че те са бъдещето и това е един плюс за мен, за моето бъдеще. До година дори трябва да правя дипломни проекти, малко не знам как ще се оправям с тях, ама ще го измислим. Ще намериш решение на проблема си. Винаги съм успявал. Да, винаги си успявал. Сега ти не стига, че беше отличник на випуска, но и получи много добър резултат на самите матури, когато бяха тогава. Да, доста добър. С този резултат ти можеш да кандидатстваш навсякъде може. Навсякъде. Имах 415 бала, мисля, че от 500. Доста висок. Не е доста висок за нашата област, между в сравнение с много други. Да, моля да кандидатствам на себе си, ама другите училища не ме вличаха. Исках нещо, което ще ми помогне в бъдеще. Не да кажа, аз съм в ПМГ, аз съм физиково уча езици. Аз допълнително сходих в физикови школи, придобих дори втори сертификат, C1 Advanced, нали, мога да кандидатствам навсякъде по света. Сега сигурно ти ми помниш, но аз попитах къде ще кандидатстваш и ти каза, господин, ще кандидатствам в професионалната гимназия по икономика. Викам, защо е Кристиян, ще кандидатстваш в... Нали, всички отличници знаем, че кандидатстват в ПМГ езика. Кой ще правят там, господин? Аз знам английски. Мога да смятам. Какво да правя там? И се записал в икономика. Защо взе това решение фактически? Да уча нещо, което не съм учил. Аз обичам да попивам нови знания. Сега имам повече знания с компютрите, счетоводство учим, статистика, предмети, които в другите училища просто липсват. Няма къде да ги науча, освен фактически, нали, зрителите не знам дали знаят, но ти ще завършиш с професия. Да, за разлика от директно изам с професия. Каква е професията на твоята специалност, Саводи? Аз не знам точно казвам, моля да го изрежем. Не, няма да го изрежем. Кристиян го фана да не знае нещо.
Ние Да. фактически с тази специалност, нали, програмист. Да, по-точно като програмист трябва да се говоря. Но... Защото се занимавам точно с компютър, с програмиране и трябва да пиша по принцип софтуер за счетоводство, най-вероятно. Към това ни ориентират. Харесва ли ти? Да, интересно е. Знаем, че много твои връстници, когато се запишат, учат нещо, което не им доставя удоволствие. Или може би в 9-ти клас, 10-ти клас почват да осъзнават, че не им харесва. Ти от тя ли си? Не, супер ми върви, харесваме, доволен съм. Живота във вашето училище, може ли да разкажеш малко повече за него? Аз знам, защото сме в една сграда и виждам, нали? Ами не виждате всичко все пак. Да, искам да чуя нещо, което не виждам. И съм... бъдещите седмокласници, ако харесат това, което чуят от теб. Аз съм човек, който е доста отворен, постоянно обикалям из училището, виждам много неща, разбирам много нови неща. Живота в училището е много буден. И тук има много будни деца. Там са малко по-големи магарите, нали? На друго ниво прости са повечето. Обаче и учителския колектив, както тук е много сплотен, има много млади учители и всичко се движи по-динамично, по-забавно. Не е някой стара учителка да дойде да тръхне учебниците, да се мръщи, да разваля настроението, да демотивира децата да учат. Просто обстановката в самата гимназия ти предпоставя ти да учиш и да буташ напред. Не е толкова лесно, колкото го изкарват другите, защото в 10-ти клас миналата година учехме 21 или 22 предмета, нещо такова. Докато в другите училища 10-15. Повечето ти учебни предмети са по специалността фактически. За това, което казва, учиш статистика, учиш счетоводство, учиш някакви бази, икономика, финанси и така нататък. Където се вика, като завършиш 12-ти клас, дори да искаш да направиш един бизнес, ти като имам основата. Имаш основата и ще знаеш как се прави един бизнес план, примерно. Да, което ни това е най-голямата основа. Друго в училище? Друго в училище. Какви извънкласни дейности имаш там в училище? Защото виждам, че си доста активен. Те са безброй. Аз съм дори председател на първия училищен парламент в България, се основава в Иконома и аз съм 17-ти председател. Дори 19 може би ще остана. Друго, което имаме развит театър, в който пиесите се пишат от нашия директор, господин Добрев. И не се получава доста добре, защото преди няколко дена играхме отново една пиеса, имахме доста голяма гледаемост отново. Между другото, господин Добрев ме покани, просто нямах физическата възможност да дойда да ви гледам. Но разбрах, че е било голям фурор. На Коледа ще го играем пак с малко повече подготовка, така че отново сте поканен от мен, главен актьор съм, така че добре дошъл сте. Да, със сигурност. Живот и здраве, сте поканен. Да, освен театри и така. Имаме много спортни дейности. Първия гейминг клуб в областта ни основахме. Също така, скоро участвахме в една научна конференция. Правим бизнес идеи, накратко обяснявам. Предприемаческа конференция. Правим бизнес идеи, ги представим пред голяма публика с учени от бани и подобно. Досещат се доста висока летва. Имаше ли бизнесмени? Бизнесмени? Да, имаше. Тя се спонсорира от Sonic Start, така се казва фирмата, тази конференция. Те покриват всичко и се представят идеите на младите хора, да видят, че има будни деца, че не всички са забили в телефоните и знаят само да излядат вечерта и да обсъждат хората в Инстаграм или във Фейсбук. Не е ли по принцип така? Не знам, аз твоите връстници ги виждам. Онзи ден по центъра се разхождах и имаше така няколко маси на заведения, следнали млади хора и примерно 3-4 и те ровеха на телефоните. Имам чувство, че се пишат помежду. Съгласен ли са за това нещо? И това се случва, между тях, пишат някой път помежду, за да не ги чува някой друг. Но... Нормално ли е това нещо? Не. Аз долу-горе хванах времето, в което нямаш толкова много телефони. Мисъл, събираме се да играем без телефони. Даре, майка ми колко ме търсила да му прибира. Аз не си дигах телефона. Като видя 10 пропуснати обаждания, лошо ми ставаше. Да, но пък сега и твои връстници много са зависими. Зависими са към някои от приложенията, в които да се споделят снимки, къде са, що са. Гледат от предните поколения, които се правяха на готини с социалните мрежи и почнаха и те да се закачат по това. Иначе имам доста връстници, с които излизам аз, които не са така да забием на телефоните като дете. Излизаме,
матчи играем. Ония ден прехвърляхме се с един приятел, помагахме, имаше работа в тях. Отидахме и изиграхме един матч с останалите връстници. Аз да ти кажа, нали, забелязвам сериозна тенденция в използването на тези устройства и даже по време на часове много са зависими. Те се зомбират. Особено женската част забелязвам много сериозно, да. То снимки, то... Има чувство, че като ходите на заведения, на дискотеки, повече прекарат на телефона, Да. отколкото да слуша музика и да се забавлява. Така е, аз... Имам чувство, че сегашните, не знам, може и да греша. Може някой да напише коментари тук, че не съм прав. Но това, което забелязвам... Защото, примерно, аз като отида на дискотека, мога и без да пия алкохол също да танцувам. Да, и аз съм така. И аз се забавлявам без. Добре, защо е тая газария при сегашните връстници? Голяма мания, дай да се напием, дай да... Не знам какво показвате това нещо. Никаква идея. От едно време е било келешлък, да се покаря, аз мога да пия повече, аз това, те ще пък всъщност да не могат. И всъщност после да се излагат пред родителите. Да, се излагат пред родителите и да ги приберат с линейки. Какво мисли сега в YouTube? Има ютубъри, които така много сериозно нападат младите хора и обясняват, че сте функционално неграмотни, че сте хазартно зависими, че сте нали, податливи на алкохол, наркотици. Аз не ги гледам много, защото не ми представляват интерес. Повечето говорят теми, които ще се харесат на обществото и по този начин искат да са известни. Те противоречат на своите идеологии, за да могат да се харесат на хората и да трупат известност. А мислиш ли, че ги няма такива младежи? Има ги. Има ги, но тези, които го казват, то на тях им личи, че са били такива, така че нямат право много да са, според мен. Не си съгласен с тях? Да, не съм много съгласен с тях, макар че са прави. Но правят го повече за гледаемо, според мен. Не го правят толкова, защото морала им наделява, нали, че искат много да помогат на младите, просто искат да имат гледания, защото... Аз сега не мога да твърда, че сте функционално неграмотни, но виждам има голяма страст, не страст, ами податливост на точно тия лоши работи, вредните работи. Тук напоследък имаше едни видеа в интернет на известни така ютубъри, които споделиха някакви просто такива кадри на 14 годишни деца, че не можах да повярвам. Случва се навсякъде. И аз съм виждал подобни неща и се сещам долу-горе за кое ми говорите, че сте видял, господине. Ама случва се. Не е нещо, което липсва. Коя е причината да се случва това нещо? Газарлъка, който казваш, че или... Честно казвам. Или възпитание? Честно казвам, не знам. Може би микс от двете. Не знам, аз не съм възпитаван по този начин и не мога да разбера и аз доста голяма част от хората. Виж, когато човека в случая ти си далеч от тия работи, дори не мога да изразиш мнение, защото ти си в някаква друга релса. Да, ти си някакво друго измерение. Наистина не мога да изразя, защото аз не ги разбирам. Аз съм много подобни приятели, познати, които правят подобни неща и това мен ме изнервя. И много често съм ме мрънкал и те ме се сърдат, но истинският приятел кога ще ме се разсърди? Той ще вземе съвет от мен, де факто. А намираш ли си лесно среда, в която да общуваш, защото примерно ти като не искаш да си като ето тези, защото ги има, които пият, пушат и така нататък. Намираш ли си такава среда като... Да, веднага мога. Аз навсякъде мога да се намеря среда. Аз съм екстроверт, мога да се говоря за всяка. Аз знам, че си комуникативен, но в един момент тези хора те дърпат. Разбираш? Ами избягвам ли? Това имах предвид, дали ще си с тях или... Не, всеки само се подбира средата. Твоята среда е далеч от такива идиотщини, хазартно зависими. Хазарта също е много далеч. Имаш ли връстници, които така са доста сериозно хазартно зависими? Доста сериозно имам познати. Аз да сме много близки не, ама имам познати, които играят. Съгласен се с мен, че сегашните млади играят, но... Играят. Ти кажа, аз го виждам. Това е заложена идеология от тиктокърите, като там, дето гледат Андреw Тейт, големия милиардер, бързо забогатяване, купете курса ми. И младите придобиха много голяма идея, че бързото забогатяване може да се случи на всеки. С тези лъжливи гурута в TikTok и YouTube, купете си курса ми, аз ще ви покажа как да станете богати, гледайте, аз съм в Дубай, пък повечето живеят на кредит най-вероятно и могат да си изплатят ипотеките. И заради това
много от младите почнаха да мислят за това бързо забогатяване, да се въвличат с наркотици, с хазарт, защото си мислят, че от това се изкарва пари, а пък те не знаят, че всъщност това е най-голямата телес, която те дави малко за по малко. тъването. Ами, верно има такива, гледам и на мен ми излизат понякога. Аз Това нямам е. TikTok между другото, но то пък в Instagram понякога пак излизат. Те същите деловици по- са да. долу-горе същите. Да. И някой ти каза как става богат. Чакай, Имаш един здравейте, бъдещи милионер. Той е англичанин. Привет, Да. сега. Идея 158, да започне такъв бизнес. Човека живее в апартамента на майка си, отзаря с мебелите от соца още и обяснява, че той е милионер, че такъв бил, че нарочно искал да живее така, просто да могат да си купуват неговите курсове, за да Да. печели той пари. Измамник, чист Измамник. измамник. бе, защо младите искат изведнъж да станете богати? Защото това им е заложено. Гледат как богатите в TikTok. Един е отишъл в Дубай, третия скочил с парашут, четвъртия направил или с какво. И пак стигаме Нищо до ново. устройствата, виждаш, Да. че са виновни. Ти твърдиш, Точно. че не гледат и такова, но виж, пак са виновни социалните мрежи. Да, те са си виновни. Много променят мисълта на едно дете. Аз се изумявам как и другото, което идва, е, че сега много сте мързеливи. Да, изключителен мързел. Повечето не може да ги хванеш нищо да направят. Са много безотговорни хората. То мързела безотговорността вървят ръка за ръка. Аз ще се занимавам да му кажа той да се поправи. Ма трябва да направя той. Ако ще се разправим, той ще се оправи. Върват ръка за ръка. Той е хем безотговорен, хем мързелив. И така проваля приятелите. Другото е, че твои връстници вече работят, както и ти, ето казваш, господин, Да. заминавам да работя на морето. Защо твои връстници не им са работи или като почнат работа, им се струват малко пари, ти казват, аз няма. Ти всъщност не можеш да правиш нищо, пък искаш много пари. Как става? Защото това е заложено от родителите. Дали? Така, от възпитанието е. Разглезени са, нали? Те си мислят, че могат да правят всичко, като най-голямото постижение им е да се изходят по голяма нужда на килима, отиват до тоалетната и това е единственото им постижение в живота. И това се възхвалява от тях и те придобиват някаква фалшива представа, че те могат всичко. Че могат да направят всичко, че те са номер едно, едва ли не. Самочувствие без покритие. А пък не разбират всъщност нищо. Не разбират всъщност от нищо, само знаят да се ровят телефона и да обсъждат хората. А всъщност не седне да се образова. Не, невъзможно. Образователната система е просто система, която ще им обърка мисленето. Те не са заучени, те са по-извисени от системата. Сигурно си чувал за Робърт Кийосаки. Богат татко, беден татко. Да. Той обяснява, че в училище те учат да си беден. Защото не те учат как се управляват пари, какво са парите по принцип. Ако не си е чел тая книга, след 1-2 години я прочетиш, ще разбереш. Имаме вкъщи, не ми идва ред да я прочита. Пак доста... Как с четенето на книги? С четенето на книги. Книги не чета литература, не ми представлява така интерес. Представлява ми интерес нещо, което ще имам полза от него. Примерно анализи, да чета някакви документи. Чета работи, които ще имам полза от тях. Четеш литература, не че не четеш книги. Тоест ти пак четеш, да, но литературата, която четеш, не е роман, примерно. Да, няма да седна един роман, сега се обременявам. Това не ми тръпка, нали? Има хора, които живеят за това, да четат романи, за тръпката, да изживяват света, който се представя в книгата. Да. Това не ми... аз имах предвид, че като казваш, че не четеш, не означава, че не четеш книги. Четеш книги, които са свързани с... Да, с различни жанрове. Нали? С твоята специалност, може би, която учиш и нещата, които те влечат. Да, което ме влече. От което ще черпя опит. Сега малко от тема в тема влезнахме да се върна. Така е интересно. Това е диалог, няма да говорим само по някакъв заложен вариант. Сега ти, нали, в иконома още една година ти остава. Да. Каза, че те влечат компютрите, това се ориентираш, четеш разни такива литератури, свързано с тази дисциплина, да. Нататък решаваш ли или още имаш така да помислиш? Още имам да помисля. Защото и аз до последно си мислех миналата година, Боже,
преди 4 години, че ще влизам в хуманитарна, ще почна, нали, български история, да мога право да почна да уча. И в последния един месец викам, пиша само икономическата гимназия и има приеха. В всичко, колкото повече правиш планове, толкова повече се развалят. Аз не обичам да се правя планове. Задавам си един кратък лист, по който да се водя. Не, че ще стане това в еди кой ден, в еди кой ден, в еди кой ден. Съдбата обича да ми прави гадно. Тоест не си съгласен, че трябва да се направиш план или да си създадеш някаква цел по-скоро. По-точно трябва да се създаде някаква цел и да се следва. Пътят той само ще се открие. Ти имаш ли твоя цел така пред професионалната ти ориентация? Професионална ориентация, не. Целта ми е да се осигуря семейството, да знам, че всичко ще е наред и да нямаме проблеми финансови. Да се почиват нашите, да им върна това, което те са дали на мен. Това ми е като цел в живота. Да, но то ще е свързано с някаква професия, която ще избереш. Сега ще видим, живота ще му... Още ти не си избрала професията, която те питам, да. Защото ти така не че ще излезеш с някаква професия, но тя няма ти е достатъчна за кариерното ти развитие, може би. Аз съм на принципа, както и Илон Мъск казва, служи на една идея дата и тя ще стане реален план. Дали ще бъде възпроизведена. Когато сложиш дата на нещо, когато си поставил някаква цел, че трябва да стане еди кога, ти почваш да правиш всичко, да влагаш енергия за това нещо и то се получава. Когато дадеш, ти взимаш. Той Илон Мъск е казал много неща, но Илон Мъск от малък е имал ясна цел. От малък. Да, все пак на 11 години да създадеш игра. Пък и родителите са му били баща му там. Копали с смарагди в Африка, най-вероятно имат нелегални мини. Няма, че но се занимава с инженерство. Имало хора покрай него, нали, свързани с тези неща. Но има пък и други известни предприемачи, които не са завършвали висше образование. Примерно. Така е. Но пък техните имали пари. Също. Не всички. Има ли са? Просто се прикриват. Чел съм доста... Сега не ми идват конкретни примери, ама съм чел. Почти всички са имали някакъв... Имали са кой да им плати. Защото ако нямаш потенциал и нямаш достатъчно средства, никой няма да ти обърне. Сега един Стив Джобс, да ти кажа, не е бил от най-богато семейство. Първо е осиновен и е бил в средностатистическо семейство в Америка. Нали? Не от най-бедните. Да, но не е ядял от пътя, нали? Примерно, защото... Да ти кажа, ходила пеша всяка неделя до църквата, да може да се яде хубава храна. Това, ако не си е чел биографията, препоръчвам на всички. Тук ще оставим една снимка на автобиографията, купете се да четат на Стив Джобс. Това е между другото една от най-хубавите биографии, които съм чел. И една от най-интересните личности, за която има много хора да се учат от него. Особено как се представя едно нещо. Продукт. Как се продава продукт. Търговец. Той е бил уникален в това нещо. Не знам как го е постигнал, ще прочета разна литература да разбера. Той го има от това нещо и начинът на презентиране, самите му презентации са били уникални. Погледни как са изглеждали едно време презентациите на Apple и виж сега, нали, верно, техниката се развива малко по-различно от 2011 година почина човека, но тогава до сега няма нищо общо. Сега особено с този изкуствен интелект, какви работи правят. Ти щастлив ли си от избора си? В смисъл не съжаляваш, че си записал това, което учиш? Не съжалявам. Всякакъв вид опит е добре дошъл за мен. Добре, аз сега една друга тема. Ти има ли нещо, което не ти харесва в начина на структуриране на образователната система сега в училище? Има ли нещо, което... Като цяло в училищата? Като цяло в самата образователна система. Или нещо, което си казваш, защо не го направят така, пък е така? Има нещо, което не одобряваш? Честно казано, да. А на втора плюс 2 пъти А, Б на втора все още не ми е потребвало извън училище, така че мисля, че има доста работи, които учим излишно. Имаш предвид за математиката, рекресия? Не, примерно, това ми дойде на ум, като пример, но има доста информация, която приемам и е доста излишна. Не ми идват конкретни примери в момента. Трябва да го прочита, примерно, в някой учебник и да ми излезе и да си кажа това, защо го учим в момента. Дали ще ти потрябва. Сега много не знам дали са ти обясняли, но че математика учиш, за да развиваш логическото си мислене. Не, аз просто... Преди малко каза статистика. Статистиката е жива математика. Да, то си е математика. Аз го казах просто като пример, защото това ми дойде в главата. Да, самата формула няма ти помогне, но самия
начин на мислене Да, ти помага в ти бъдеще. помага. Затова учиш математика. Може би и аз съм съгласен, че сте пренатоварени понякога. Да не ми се сърдят учителите по математика, нямах нищо целенасочено към тях. Просто това ми дойде като пример. Иначе доста други предмети съм забелязал. Примерно като сме учили, примерно по история сме учили доста ненужни работи. Сега, даже съм ги забравил. Защото не са ти били Да, фактор не да са ги запомниш. били фактор, не са Тоест трябва да интересни. се наблегне, добре, история по принцип трябва да се учи. Може би Да, трябва да да. наблегнете на българската история много повече. Да. За събития, за личности и по-обстойно да се учат. Да, но има работи, които не са толкова важни, пък неглижираме, примерно, българската история. Какво ме интересуват на другите истории? Примерно, Аз съм сигурен, че в чужбина даже не се знаят собствената история. да. Много знаят в Те чужбина. ни учат и В чужбина чужда история. е някакъв ужас. Ние тук най-древната държава на света, даже не са, някои са прави, че не са начували. Да. Сега... Но аз съм съгласен, специално за, примерно за история. Трябва да се наблегнат много повече часове за българската история да се учи. И като цяло за български, защото поколението им масово неграмотно. Не говоря само за моето, между другото. Ваши връстници, че и по-възрастни са доста неграмотни. Ама неграмотни не да правят някакви дребни грешки, които ги правят масово. Например да пишат не знам заедно. Ами, доста видни грешки правят. Възрастни хора. Има го, но сега се забелязва тенденция, май, че са повече такива ученици, които правят много правописни грешки. Ами те не обръщат внимание, честно казвам, на учението с тези телефони. Да, много хора дори пишат на шльокавица, на маймуница с шестици и четворки. Когато се пишете в интернет чатовете. Не само. Това е едно на ръка. Обаче го правят, защото те са неграмотни и ги срам от това и нарочно пишат да изгледа все едно те се шугуват, пък де факто те са неграмотни. Неграмотни. Да. И да ни разберат дали са грамотни или не, или просто се легават. Да, колко важна роля играе семейството за развитието на един ученик? Най-голямата роля. Семейството, те имат повече опит, те винаги могат да ти помогнат, да те насочат. Нашите винаги са ми помагали в избора и на училище. Те са ме насочвали. Брат ми, имам по-голям брат. Винаги те са ме насочвали на някъде и много правилно са ме насочвали. Аз сега забелязвам, има деца, които са оставени на произвола на съдбата им, че от родители. Защото и родителите са били така оставени на произвола и живеят доста трудно. Най-вероятно поради. Защото не са учили примерно, оставя детето на произвола, то се забърка с наркотици нещо и след това се дърпат косите и се чудят защо не са му помогнали. Това е ролята на родителя. Той трябва да насочва постоянно детето, постоянно да се говори с него. Аз с моите родители винаги съм си говорил, бил съм открит, винаги са ми давали съвети, говорили сме си много и никога не ми е било посягано. Винаги съм си говорил с тях. Но сега шамари ли? Никога. С пръст не съм докосвал. Аз слушах. Аз бях много кротко дете. Като гарненец. Нет, му оставя там. Добре. Така, това го знаем, да. Аз те познавам от малък, да кажем, че си бил втори клас тогава. Наистина Кристиян е един възпитан ученик, човек с главноча. Пожелавам ти наистина да се развиваш от тук нататък, да си гониш ясно целите и наистина да не се влияеш от чуждото мнение, да не се подаваш на тези неща, които се подават твои връстници. Сега се опитваш малко да ги прикриваш, тук на чуждо, че ще нападнат, ако гледат видеото. Не ме интересува особено много. Да, но това не сега с това, което го виждам по кадри от дискотеки, по тук улицата, твои съученици. Сега има такива, които да ти кажа... Всеки е правил. Като го видя начина му на изказ, начина на говорене на момичета, на момчета, аз не го доумявам. Някакво едно ниско ниво, не знам защо. Модерно ли е това нещо, да му се наеди? Аз не мога да го разбера. Вено го имало и преди. Имаше го, но като че ли те да знам, по-малко беше сега някаква тенденция, голяма мания да... Ами то се предава от поколение на поколение. То се разраства като болест. И затова ти казах, щом го имало зародено един път, то продължава да се вкарва и то се пръска и става все по-голямо. Затова казах, нали, влиянието на социалните мрежи, които са... Лошо е. Аз не казвам, че аз съм света да не напита. Не съм чак толкова пристрастен. Мога да си хвърля телефона. Особено ако отида, примерно, на сходка в гората, мога без телефон да изтрая, мога да си го изключа.
Обаче сме много обвързани, което въобще не ме харесва. Постоянно, като се пресни за нещо, ще звъннеш, ще свършиш това и онова. Преди малко, преди да дойда, имах доста важна работа и веднага трябва да се обада, защото иначе най-вероятно ще да изпусна тази работа и чак след 3 месеца да мога да го свърша, а пък ми беше в голям плюс на мен. Да. Беше ми важно. Обвързани сме много. Аз не съм против технологията. Да. Но зомбирането е проблем. Но зомбирането е проблем. Аз се зомбирам понякога. Аз не казвам. И аз ходя по дискотеки. Аз съм правил една статистика тук в училище. Знаеш колко прекарват средно на ден от понеделник до петък? Между 5-6 часа на ден. На телефона? Да. А събота и неделя достигат до 12-13 часа. Това са сегашните твои връстници го правят това нещо. Без да се осъзнава, че го правят. Ако го питаш един млад човек колко стоиш на телефона, той ще каже максимум 2 часа. Сега отворя, тук разгледа, дете видях. Най-много 2 часа, 100 часове отиват. Всички телефони имат опция да се провериш времетраенето, което си бил. И това го направих тук в училище и те се изумиха, че стояли толкова много. Да. И че някои са гордеят, че са стояли толкова много. Примерно стоял събота и неделя по 12-13 часа, очите му станали такива. Не като дете. Аз играх до еди сколко са вечерта, майка ми нима хвана, играх до сутринта. Да, той по чершафите с телефона, нали? Но... Всеки прави подобни глупости. Не осъзнаваме колко си вредим. Аз също използвам, но нали, мога да се самоконтролирам. Да, вие не сте зароден. Ние от 3 годишен да сте с телефона. Ние можем да се самоконтролирам. Примерно захвърлям го някъде и забравям за него. Но сегашните деца, които растат, които са сега след тебе в това училище, те не могат да се самоконтролират. Вижте, живея в друго време и знаете, че има друго забавление, освен телефона. Защото сега деца на 2-3 години, те им хвърлят телефона да си гледат там колко мялат в YouTube. Примерно и те зомбират се на телефона, някоя игричка играят. Родителите не се разправят да ги изкарат на разходка. Затова те попитах ролята на родителя. Много е важна ролята на родителя. Майка ми колко мета трябва на разходки. Телефон не ми даваш. Само като бях болен в болницата, може да ми го даде да се разсеям, че имам температура. Да ти сложат инжекцията, нали? Да, и за това не. Просто малко от малко, нали, но винаги ми слагал лимит на телевизора. Много си близо, нали, дръпни се, винаги ме е контролирал. Пък днешно време, той ще свикне, няма да го прави повече. Той затова деца проговарят на 4-5 годишна възраст. Да. Той е диво зомбиран, те стоят, гледат в транс, някакъв транс с тези технологии. Не знам как да го обясним на всички деца. Аз в часовете им го обяснявам, че да има да се самоконтролират, но те не могат. И на родителите съм го обяснявал на родителски срещи, как да го направят да самоконтролират децата си, нали? Как да намалят времетраенето, но има и друго. Сега, в днешно време знаем, че напрежението е огромно. Хората ходят на работа, изнервени са, изморени са. Майките и бащата също работят, изморени са. Но примерно майките и бащата са намирали сила да не показват, че са изморени пред теб и да се занимават с теб. Ето, да те разхожда майките или бащата да те изкара да вървите. Сегашните се прибират изморени и им казват: отиди си в стаята, вземи си телефона и... Те самите това правят. Те родителите си взимат телефоните и почват да ги роват. Децата радват им се, айде, примерно, не ма занимай. Виждал съм и такива случаи, примерно. Тъжна картина. Тъжна картина, ама кому да се направи? Да се радваме, че не сме един от тях. Какво би казал на сегашните седмокласници, които ще кандидатстват за техния избор? За техния избор, оставете си малко телефоните, получете си за матурите. Минаха ли матурите също? Не. Получете си за другата седмица. Сядайте да научите, влезте, скарайте си някаква хубава специалност. Карайте 5 години труд, за да може цял живот да ви е леко. Не да се чудите да работите на някаква минимална заплата, какво ще правите, защото нямате образование и що сте тръгнали по някой лош път. Това е моят съвет към тях. Няма какво друго да ги съвет. Съвет за училище. Съвет за вашето училище? Не, като след 7 клас би ли дал? Ето защо да изберат ПГИ Сливен. На който каквото му харесва. Ако нямате възможност, нали, да ходите ако нямат възможност за някаква езикова школа да се платят, защото езиците са много важни в днешно време. Навсякъде вече почнаха да търсят да знаеш поне английски. Да не говорим немски и испански, че ако говориш, ще си златно яйце и ще гледат навсякъде. Ако няма дете възможност, нали, на всеки му се е случил, всеки е минал по този път, трябва в езикова школа, примерно, да изучава няколко езика. Когато има желание детето, колкото и... Защото много хора влизат в езиковата и така да кажат, че са учили еди с кой език.
но те нямат желание и не го научават. След като им карат, ама ти не научи езика, само дето се пропиля 5 години там. Ама когато имаш желание, покажеш, че искаш да научиш този език и учителя ще обърне внимание. Веднага. И те са хора. Така. Така че каквото ги влече към това да се ориентират. Има хора, ги интересува биологията, химията, нямат пари да се платят частни уроци. Влизаш в ПМГ, почваш да учиш. Компютрите са ти интересни. Ето ти в ПГ от 12-то, знаеш тук района, знаеш къде можеш да хапнеш между часието, всичко е шеф. И така се развиваш. Тоест всичко зависи от тях. Зависи Дали от тях, да. То и аз винаги съм казал, че всичко зависи от тях. Много Да. пъти това, между същите думи, които ти сега сподели, и аз съм го споделял, нали, първо да си имат ясна цел какво искат да учат, каква професия искат да се развиват и да се концентрират към нея. Има и ученици, които им се отдават рисуването. Да. Разбира се, че ще учиш това, отиди там, В учи това. художественото. Да. Сега, примерно, добре, отдават се пеенето или музиката, но ориентирай се Ето го Котя в музикалното. да ориентирай се към това нещо. Но понякога много грешка правят и родителите, че няма да ходиш там, ще отидеш там. Аз не съм много съгласен на това нещо. Защо не съм сега? Защото мен никога не са ми казвали къде да уча. Затова го споделям. Но има деца, които казват, не мама, примерно не ми дава да уча еди къде си, казваме да запиша еди къде си. Това са едни болни амбиции от страна на родителите. Това са болни амбиции, които са искали да следват родителите и защото те не са успели, искат да ги сеят децата си, да видят, че поне те правят това, което те искат. А те не осъзнават, че детето им може въобще да няма интерес в тази област. Именно това имах. Това е точно болна амбиция на родителите и те не го осъзнават и по този начин много деца биват развалени. Защото слушат родителите, защото следват болните им амбиции. Така е. Благодаря ти за днескашния разговор. Със сигурност, уважаеми зрители, пак ще се срещнем с Кристиян. Ще ви помоля да се абонирате за нашия канал. Някак си хората не знам защо не разберат и къде трябва да натиснете. И 70-80% са неабонирани, които нагледат между другото. Искам да помолиш твоите съученици и приятели да се абонират за нашия канал, да се развиваме. Тук мога да ти споделя, че съм кандидатствал по един проект, уважаеми зрители, за финансиране и да можем да разрастем канала, да участват повече деца, да закупим по-качествена техника, да станем по-хубави. Силно се надявам да бъда одобрен. Може би ще сме първото училище в България, което е финансирано по проект в училищата. Да, се случи. И защото идеята е доста добре развита. Да, и името ни е страхотно, запомнящо се. Да. И тук искам да благодаря, нали, на момчетата, които започнахме. Това са Петю, Кристиян, нали, Светло, Никола, които част от тях са в твоето училище. Нали, те помагаха в началото, но идеята е, нали, да има наследници, после други наследници и така да има някаква ангажираност в училище, това, което каза ти, да има извънкласен дейност. Моята цел е такава, свързана с сегашните неща, които се случват. Виждаш, всеки се създава телевизия. Да. Някаква, нали, онлайн, всичко. И искам и децата да се занимават с това нещо, затова съм направил този канал, не да станем, както искат някои да станат известни. Да валят пари от това. Да варим пари. Ние по-скоро да имаме някаква екипна работа, да се научим да работим в екип. Знаеш, че е много важно това нещо. Да, и да се черпи опит. И да се черпим опит, да се учим взаимно и децата да се учат да обработим видео. Ето, да нагласим техниката. И житейски опит е много важно също. Разбира се, може да са 6 клас, 7 клас, но все пак ще имат нещо, да. Ще запомнат нещо и ще го принесат в другото училище, ще дадат идеи на учителите там и ще кажат защо ни направим еди какво си. Просто там вече ще го правят много по-добре, нали, защото с възрастта знаеш, надграждаш и знанията си и уменията си. Благодаря ти, че прие поканата. Пожелавам ти приятно лято. Изкараните пари ги инвестирай в себе си отново. Това е най-добрата инвестиция за мен. Забавлявай се там на морето, плащчета, дискотеки, поживей си сега, защото после фанилите живота с, нали, работа, семейство и т.н. Не, че няма да ги има тези неща, просто са по-малко. Благодаря ти. Благодаря. И до нови срещи. Ще ви помоля да се абонирате за нашия канал Schoolcast и до нови срещи. Чао!